Работи по различен начин с този архив. Самия архив сам по себе си е ужасяващо ценен. Протокол номер 5 от 78 година. Той е с насочена светлина и едното е огледало реално. Където се обявява такси за използване на телефона, който вярвам по това време е бил един от малкото в града. От културен център до комуникационен, той е толкова не може да го съпоставим с днес. Не всеки има достъп до някаква бърза комуникация или нещо, което просто го свързва с света толкова бързо. Като тогава са имали вече доста тревоги относно самия телефон, понеже е скъпо удоволствие това. След това са решили да поставят касичка, която да се използва като за такса, естествено. Била е начислена 20 стотинки. Стигнах до идеята с инсталацията като начин, по който мога да свържа някак с самото място, по-скоро с историята му, с локацията, сградата, самите координати на сградата, да превърна в звук, изисква интеракция и е опит за създаване на микросреда, в която пространство и време съществуват вече разделно. Куратора задава така въпроса, който автора отбягва. Придаване на защо нещо трябва да е там. Работата на куратора е тази медиаторска роля между публиката и артистите и художниците и претворяването на техните идеи през кураторската визия и как това нещо достига до една конкретна публика. Работата по архивът на КДК в проекта Бъдеще за КДК е свързан от една страна с творци и художници от различни дисциплини, които поканихме да работят по-отделно с архива. Това са по-скоро утвърдени имена, с които работихме, а от друга страна всъщност са тези трима млади артисти, които избрахме, които работят и творят в Велико Търново и региона. Това беше едно от условията. Имаше отворена покана. Аз бях част от журито, заедно с Ларс Норнби и Радостин Седевчев и се спряхме на тези трима художници по няколко различни причини. Една от тях беше всъщност изразните средства, които използват, че така доста различни. И не знам колко трудно ми е било, но знам, че са много зелки. 300 ли колко са? Къде горе? Те са ги носили до втория етаж. Това, което ми направи най-силно впечатление, беше една папка документи, които бяха от дружество и клуб за приятелство между Народна република България и Германска демократична република. Това е клуб, който е учреден съвместно с КДК. Целта му е било да развива приятелството между двете страни. Но като четох документите, това приятелство най-вече се изразяваше в развиване на трудовото или почивното дело. Културният обмен между младите хора тогава се изразява в работнически бригади. Много ми беше интересно на какво са били подлагани младите хора или по-скоро самия начин как дейността се отчита. Отчитането на тази дейност за културния обмен се изразява в килограми вишни или килограми домати. И накрая има 2-3 изречения за всъщност някакъв обмен между децата. Това намерих за много абсурдно и с това работех, с този мотив за миналото ни, но и за бъдещето. Кое отчита, кое е полезна дейност. Самия ми проект се изразява в видео перформанс. Изпълнявам една норма и я преизпълнявам, както е зададено в старите писания. Всъщност местя едни зелки от точка А до точка Б и обратно няколко пъти, докато достигна нормата.
Има толкова много информация, в смисъл, този архив наистина е огромен. И се чудя, и това ми е интересно, другото ми е интересно, и съм мотана в облаците между редовете, чета там нещо друго. В един момент, какво се случва? Хванах темата, дето не фигурира в архива. Наистина никъде не засякох. Може би го пише, но никъде не засяках да пише нещо за членските карти. Едни хора казват, без членска карта не можеш да влезеш. Други пък казват, мен въобще не ми е трябвала. Или пък имал съм я, ама никога не съм я ползвал. Обаче може би според различните години, периоди, времена са имали различна функция, предполагам. Това могат само хората, които са ги притежавали, да го кажат реално. Стъклото и прозрачността му, това е по-скоро препратка към градските легенди. Нали? То го има, то го няма. И картата по същия начин. Един път има значение, друг път няма. Но ако на някой иска да благодариш, ако ти помогне извън програмата, говоря, ако някакви майстори. Татко ми помогна, защото закара дървото на някакъв майстор, дърводелец. Мариана, колегата от втори курс визуални изследвания. Телефона от нея всъщност. И Данчо, който ми помогна в последните напъни това да бъде завършено, опаковано, изпратено успешно и здраво. Колектив Ателене Цапа, които ми помогнаха с усвояването на зелето и направата му на кисело зеле, така че да няма нищо захабено. Не казва, че... И всичко да е усвоено.